Начало на първи рунд. Ето го и гонга. Но кобрата не му се дава. Забележката е за Владимир Кличко. Прекрасен ляв прав и Владимир Кличко е разтърсен. Търсен! Изключително въртясно клуше. Владимир Кличко е разтърсен. Ван Огдон успя да запише. Тръгва отново с ляв прав. Двамата предпочитат именно подобно надиграване. Успява се съвземе след тежкия първи минут за него. Показва добра игра във втория. Сега дали ще направи същото и в четвъртата част. Де се прав и ляво! Хубав ляв прав! Точен беше Владимир Кличко, гола на гол! Още един от кот. Не смее Владимир Кличко да тръгне малко по-сериозно. О, десен и ляво круше! Право на кубрат Пулев!